брат е издал брат си за убийството в Борисовата градина. Започват новините на Нова. Здравейте в петък. Прикрива ли е Йоан Матев от директора на училище на живо нови шокиращи разкрития за убийството? Внезапно почина телевизионният водещ Роро. Човек в себе си съдържа пълния спектър на светлината. Откриха родителите на оставеното без надзор дете. Защо са го оставили? Холивуд в трескава подготовка за най-голямата си нощ. Последното от червения килим на живо. Само в новините на Нова. Пълни разкрития за убийството на ученик в Борисовата градина. Ключовият свидетел, който е разказал всички подробности за престъплението, е братът на арестувания Йоан Матев. Това стана ясно по време на съдебното заседание, което трябваше да реши дали да остави в ареста обвинения. В крайна сметка 19-годишният Йоан остана за постоянно зад решетките. Надя Ганчева сега с още важни разкрития по убийството в Борисовата градина. Слушаме те, Надя. Добър вечер. Наистина пред полицията всички подробности около убийството е разкрил братът на Йоан Марсел. Той е споделил, че в деня на убийството двамата с брат му Йоан трябвало да бъдат на тренировка по тенис в Борисовата градина. Йоан обаче казал, че този път няма намерение да ходи и си тръгнал преди тренировката. А в 12 часа, когато тренировката на Марсел свършила, брат му се обадил по телефона и споделил, че, цитирам, е направил грешка и е намушкал момче в парка. Двете момчета след това се видели, отишли да ядат, а малко след това дори се върнали на мястото на престъплението, но не спрели, когато видели полицията там. От тогава двамата братя пазили тайната за убийството. Оказа се, че десетки други хора са знаели или поне са предполагали, че именно Йоан е извършителят на убийството. Защо не са казали обаче? Отговорите в репортажа. Йоан Матев влезе в съда без да каже дума. Не е запазил мълчание обаче в деня на убийството. Споделил какво е направил с брат си, Марсел Матев. Искал да вземе парите на Георги, но направил грешка и без да иска го намушкал. А половин час след случилото се, двамата братя отново минали край мястото на убийството. Видели полицията, но не спрели. И не спрели да крият какво е станало, разказва Марсел Матев на полицията. Криели и са учениците на Йоан, каза съдия Ралица Манолова. А в училището на Йоан учениците, учителите и директорката разпознали момчето от кадрите на МВР. Въпреки това, никой от тях не казал на полицията. Съучениците на момчето пък казали пред полицаите, че се страхували да го издадат. Съдия Манолова обаче прочете, че някой от тях са разказали кой е извършителят на приятелката на убития Георги, Лора. А адвокатите на Йоан смятат, че няма нито едно пряко доказателство за вината му. Той ходи там всеки ден, за да играе тенис. Той не е извършител или просто няма достатъчно доказателства за вината му? Как да разбирам позицията? Не, позицията ни е много точна и ясна. Аз специално не виждам нито едно от доказателство. Давате показанията на брат му все пак. Това не мога да коментирам. Значи, той е много конкретен, намерили се. Не мога да коментирам това. А малко след убийството, Йоан изцяло променил външността си, свидетелстват всички. Качил сигурно около 30-40 кг. Имаше корена разлика и не можеш да го познаеш това нещо. 3 месеца след извършеното Йоан дори се записал на курс за модел в известна модна агенция. След всички тези доказателства, съдията реши, че Йоан трябва да остане за постоянно в ареста. Адвокатите му пък споделиха, че ще протестира това решение, защото смятат, че няма нито едно пряко доказателство за вината му. Надя, благодарим за информацията. Надя Ганчева. Откриха близките на 2-годишното дете, оставено без надзор до ЖП Прелес в София. Какво е състоянието на момченцето? Какво ще се случи с него от тук нататък? Яна Николова с продължението на историята сега. Здравей, Яна. Добър вечер. Продължението на историята от тук, от столичното 5-то районно управление, където полицаите цял ден очакват майката да дойде и да получи повече информация за това какво се случва с детето й.
Тя сутринта се обадила в полицията, но така и не е дошла, по наша информация, през целия ден. Това, което знаем за нея, е, че тя от ромски произход, има още няколко други деца. Полицаите обаче са успели да разпитат бащата на момченцето, който им е обяснил, че всъщност от доста време не поддържа никаква връзка с жената, от която има дете. Разпитани са и други близки на семейството, за да получат полицията повече информация за това какво се е случило и каква може да е причината за това детето да бъде оставено само на железопътните релси. Това, което разбрахме също така, е, че жена е открила случайно момченцето. То е било с турбичка с дрешки при него. Какво се е случило, защо се е стигнало до тук, все още не можем да знаем. Това, което обаче знаем и което ни казват психолозите, е, че случката е особено травмираща за едно малко дете. Силно с едно такова събитие в ранна детска възраст преди 7-та година оставя един такъв нелечим белег. Отхвърлянето и изоставянето са така едни от най-сериозните травматични събития в детството, наред с насилието. Начина, по който родителите се държат в ранното детство, оказва влияние върху начина, по който един човек възприема себе си, света и бъдещето си. Тоест, това е един човек, който в един момент ще започне да възприема себе си най-вероятно като такъв, който не заслужава любов, а другите като отхвърлящи, като жестоки, като зли хора, а света като едно недобро намерено място. Силно се надяваме детето да не запомни света като едно недобро намерено място. Това, което можем да кажем, е, че той е в добро здравословно състояние, продължава полицейската закрила над него. По случай е образувано досъдебно производство от Агенцията за социално подпомагане. Пък казаха, че работят и са готови да осигурят закрила и от тук нататък на момченцето. Яна Николова, благодарим ти. А сега политика. Официално старт на предизборната кампания. Общо 4732 души ще премерят сили за място в следващия парламент. Партиите и коалициите, които през следващия месец ще ни убеждават, че трябва да участват в управлението на страната, са 20. Виждате бюлетината, като тук трябва да направим едно уточнение, че под номер 14 е политическа партия Възраждане. Ще гласуваме в 31 избирателни района в страната и един в чужбина. Кампанията ще продължи до 24 часа на 24 март, а до тогава всяка седмица. Политиците ще мерят сили в дебатите по нова поднаслов «Дума срещу дума». Ето акцентите от първите участници. Дума срещу дума започна с дума срещу дума на БСП срещу ГЕРБ. Това, което обещава ГЕРБ за 1500 лева средна работна заплата, това не зависи от тях. На ГЕРБ срещу БСП. Решенията, които често предлагат и увеличението на ролята на държавата в икономиката е похват от началото на 19 век, а не модерен такъв. На БСП срещу ГЕРБ. Кога ГЕРБ се сетиха за бълсто образование? На ГЕРБ срещу БСП. Да ги помоля да престанат да говорят за промяна на данъчната система и промяна на данъчния модел, защото това плаши както инвеститорите, така и обикновените хора. На БСП срещу ГЕРБ. В нашата програма има ясно изразени приоритети. При ГЕРБ няма приоритети. Там се говори за абсолютно всичко, дори се говори за рибарство и аквакултури, дори се поема ангажимент, че се гарантира намалението цената на чадърите и на шезлонгите по морето. На ГЕРБ срещу БСП. Това, което предлагат, е изключително вредно за потенциалния икономически растеж в следващите години. И въпреки различията се появиха и съгласия с половиността. БСП е склонна да отстъпи от прогресивния данък и да го замени с данък само за най-богатите. ГЕРБ пък одобри идеята всяко дете на работещи родители да получава 50 лева месечно от държавата и още пари за образование. Трябва да има един учебник по предмет. Гарантирано справяне с бедността минава през по-добро образование. А пред студиото един социолог и един политолог коментираха мача. Това ми харесва и в дете. Най-накрая се сетиха, че просто образо. Раз 20 години го говоря. Най-накрая се сетиха, че единствената реална инвестиция, в крайна сметка, инвестиция в хората. Играчите стиснаха ръце и за нуждата от повече сигурност. Във всяко населено място да има полицейско присъствие. На всеки 3 села да има пост, да има жандармерия. Това нали го играхме 2014 с тази жандармерия, си сипа по селата и какво стана? Нищо. Докато беше там, стана. После нищо. Нулево съгласие обаче се постигна по голямата енергийна тема и най-вече по АЕЦ Белене. Ако не бяхте спряли проекта,
България сега можеше да има вече един ядрен блок. Не знам откъде идва, особено в средите на левицата, един мерак, постоянно се правят едни мегаломански проекти, необвързани с нуждите на икономиката. А за нуждите на борбата с корупцията ще се променят закони и структури. С промяната на изключително устарелия наказателен кодекс може да премахнем някои състави. Предлагаме да отпадне възможността на връщане на дела от съда към прокуратурата. И при ляво, и при дясно управление членството ни в Европейския съюз остава бетон. Точката на раздора обаче остава отношението към и с Русия. Дума срещу дума. Дебатите по нова продължават до края на кампанията. Какво предлагат партиите? Очаквайте предизборните диспути всяка седмица в ефира на нова. Ние сме промяната. Госпожа лъжа, отново лъжа. Това е държавата на българите. Защо бягат от нас? Властта не спира да краде, напротив, краде повече. Някой трябва да изхвърли боклука. Новите 240. Дума срещу дума. Предизборните дебати в Здравей България. Сани Цолова и Виктор Николаев. А партийната обстановка отключи серия партийни мини-революции. Вече ви разказахме за брожението около партийните листи в БСП. А на прага на кампанията настъпи пълна промяна и в бастиона на ДПС, защото движението в Кърджали прочисти изцяло листите си от старите кадри. Калина Влайкова разказва. Броени дни преди старта на кампанията са Лиха, Ердинч и Мустафа разбрали, че повече няма да са депутати, въпреки дългия си парламентарен, партиен и кърджалийски стаж. За всеобща изненада партията регистрира листа в изцяло нов състав, но това, казва шефът ти, не било наказателна акция. Листата с новите лица не означава оценка на предишните наши народни представители. А означавало обновление, срещу което нямало недоволство. Не бих казал, че има обидени. Недоволните в Движението за права и свободи са в първия ден след регистрацията. На втория вече всичко било наред, уверява и един от изпадналите досегашни депутати. Няма никаква драма, няма и как да има драма. При нас винаги водещото е било не позициите, а идеите, които споделяме. И няма значение кой ще бъде в тази листа. За компенсация водач в Кърджали символично е председателят Мустафа Карадая, а още по-символично втория е самият Хасан Азис. Следват новите лица, които вероятно ще заемат депутатски банки. А дали това ще доведе до бунтове на стари срещу нови? Не, в никакъв случай. Те са достатъчно познати и достатъчно верни и доказали се партийци и кърджалици. По неофициална информация, лично Ахмед Доган редил листата за Кърджали. А докато той стяга новите си войници там, конкуренцията от ДОСТ се задействала на юг от границата. Стругателни смс-и до всички изселници. Скъпи сънароднико, брате наш, приеми поздрави от земите на твоите близки, роднини и комшии. Преди години се опитаха да ти вземат младостта, мечтите, земите. Днес тези негодници опитват да играят същата игра и да вкарат в нея твоите братя и сестри. Не забравяй нас, помни и жертвата на бебето Тюркян. След припомнянето на възродителния процес идва и призивът да се гласува за партията на Лютви Местан. Изселници разказаха, че в Турция вече върви мащабна акция по събиране на заявления за гласуване. Организирали се и автобуси за България. А най-екзотичното обещание до тук било на всеки гласувал у нас да се подарят по 20 кг месо и те безпроблемно да бъдат внесени в Турция, въпреки забраната за това. Партиите дават старт и на предизборната кампания. Първи откриха от коалицията АБВ и Движение 21. Двете партии атакуват изборите със самочувствието на българския футболен отбор от 94-та. Това именно обяви Татяна Дончева на старта на предизборната кампания. АБВ и Движение 21 представиха водачите на своите листи. Румен Петков ще води две от тях – в Плевен и в Бургас. Мотото им е «Модерните вляво». Формациите очакват да получат поне 200 000 гласа. Ясни са мотивите за уволнението на главния секретар на МВР. Неофициалната им версия се появи в интернет пространството. Според вътрешното ведомство, Георги Костов е оказвал политически натиск на шефове на местни дирекции. Самият Костов отново заяви, че той е жертва на натиск. Марина Стоименова разплита обвиненията. Политиката в системата на МВР се намесва. Тя не е напускала. Вие много добре знаете. Виждате сега на какво прилича министерството, за съжаление. Георги Иванов, бивш началник на областната дирекция на полицията в Ловеч. Освободен два дни преди изборите през октомври 2015 от Георги Костов. Той започна да ми намеква, че на местно ниво всеки един от нас като директор трупа съответни негативи, нали, от работата си и е по-целесообразно, нали, за да отстъпя позицията като директор. Нали. На тези хора им предстои
кариера в държавната администрация. Добре, живи и здраве да си. Че е получил предложение за пост, признава и Георги Иванов. Но предложението, по думите му, дошло именно от Костов за компенсация на чистката. Той ми предложи друга позиция, която е в главната дирекция. А чистката, твърдят свидетелите, била заради натиск от тогавашния вътрешен министър Румяна Бъчварова. Мотивите са на база проверка, която е извършена за оказан натиск от него по политически причини на бивши и настоящи служители на Министерството на вътрешните работи. Когато аз съм бил главен секретар, главният секретар не е имал правната възможност да уволни който и да е друг служител на МВР. В натиск пък Георги Костов веднага обвини премиер Герджиков и заяви, че жертвата на политическа чистка е самия той. Ако нарича натиск това аз да го помоля да си подаде оставката, това наистина е жесток натиск. Аз смятам, че беше съвършено коректно от моя страна. Признава за разговори с Георги Костов и намекна, че знае повече, отколкото се съдържа в мотивите за уволнение. Де аз се радвам да я записна, защото там ще чуете нещо, което не го казвам и не е в негова полза. Какво е това нещо? Няма да го кажа. Че чистката е политическа и предизборна, продължава да твърди и Бойко Борисов. И настоява, че няма начин опонентката му Корнелия Нинова да не знае. Най-големите партии не знаят какво става в държавата, значи някой... Кой? Ма той, а кой не е той, този път, ако и друг той вече има или кой, се надявам да разберем един ден всички ние. За новините на Нова, Марина Стоименова. Директорът на Фонда за лечение на деца, професор Владимир Пилосов, е подал оставка по искане на служебния здравен министър. От министерството обаче не посочиха конкретни причини за освобождаването му. Той ще остане на поста до 6 март, когато ще стане ясно името на човека, който ще поема ръководството на фонда. Пилосов беше назначен за директор след показните арести в институцията миналия април. Родители неведнъж протестираха срещу него и настояваха за оставката му с аргумента, че след освобождаването на бившия шеф Павел Александров е настъпил хаос, а лечението на деца се бави. Междувременно дълговете на болниците продължават да растат. За последното 3 месече на миналата година те са се увеличили с 33 милиона лева. Общата задлъжнялост на лечебните заведения възлиза на повече от половин милиард. Държавните лечебни заведения са натрупали дългове за 417 милиона лева. Рекордьори сред тях са Университетската болница Свети Георги в Пловдив, Старозагорската многопрофилна болница, Пирогов, онкологията и Свети Иван Рилски в София. 91 милиона лева имат да връщат общинските болници. Внезапно почина телевизионният водещ Радослав Кавалджиев, по-известен като Роро. Причината е тежко осложнение на двустранна пневмония. Една от последните публични изяви на Роро беше в реалити шоуто Big Brother. Роро е определен като едно от най-позитивните и усмихнати лица от екрана. Става популярен преди 20 години като водещ музикалната телевизия ММ. Не се срамувам от това, което съм и се надявам да успея да покажа цялата тази вселена в мен. Чувствам се на ръба на една скала и много искам да скоча. Участието си във Big Brother преди половин година Роро определи като изход от матрицата и ново начало. За мен тази година поднесе много шамари, много уроци, житейски и влизането в къща на Big Brother, т.е. излизайки от Big Brother, се чувствам много по-стабилен, готов за първи път през живота си да хвана меч и да водя битка. Когато имаш мечти и трябва понякога да излезеш напред и да отстояваш това. Излизайки от Big Brother, се чувствам боец повече от всякога и искам да бъда такъв. Съдбата обаче има други планове. Преди седмица висока температура праща Роро във военно-медицинска академия, а състоянието му се влошава с всеки изминал ден. Последният му пост във Фейсбук е от вторник. В него той пише, че е налегло и има нужда от любовта на приятелите си. Днес те се сбогуваха с него в социалните мрежи. Сред тях бяха и бившите му съквартиранти в къщата на Big Brother. Лек полет момче му пожела кака Лара. Ирина Тенчева пък написа: ще се срещнем там, където няма нужда от думи. Сега новините на Нова продължават. Ето следващите ни теми. Десетки язовири в предаварийно състояние. Кои са най-опасните водоеми? Само по Нова говори Сизър Милан, говорещият с кучета.
Обвинение срещу чиновник за трагедията в село Бисер. Прокуратурата обяви, че бившият областен управител на Хасково носи отговорност за наводнението, убило 11 души. Общо 81 язовира у нас са в почти аварийно състояние, казват от държавното обвинение. Николай Василковски работи по темата. Какво можем да добавим? Слушаме те. Първо към черната статистика. Почти всеки втори язовир у нас е с различен тип нарушения, т.е. по някакъв начин правилата за експлоатация не са спазени. 81 са опасните обаче язовири, тези, които представляват по някакъв начин риск за населението. Най-много те са в областите Враца, Плевен и Велико Търново, като съответно във Враца са 15, в област Плевен са 12, в област Велико Търново 10. Една от основните причини за това лошо състояние на водоемите е липсата на стопанина. Всички знаем, че когато няма стопанин, няма и отговорност. Точно пък това беше причината и за трагедията в село Бисер и язовир Иваново преди 5 години. Припомняме този случай сега с новото към него, че имаме вече и привлечен обвиняем, и това е бившият областен управител на Хасково, госпожа Узунова. Нека да видим повече. Вече сме виждали докъде води безотговорното отношение към опасните язовири. 5 години след трагедията в село Бисер, държавата посочи виновник. Като областен управител по това време на град Хасково, не е изпълнил служебните си задължения, вследствие на което е причинило наводнение по непредпазливост, скъсване на язовирна стена на язовир Иваново, от което е настъпила смъртта на 8 жители на село Бисер в област Хасково. Пред нова самата тя заяви, че съвестта й е чиста. Приемам привличането ми като обвиняема като едно огромно недоразумение, от което се почувствах изключително огорчена и заявих пред следователите и прокурорите, че не се чувствам за виновна, защото смятам, че съм изпълнявала добросъвестно задълженията си като областен управител. Съдът ще реши дали Узунова е виновна. Това обаче не може да върне живота на хора като Стефан, който и днес живее в фургон. Няма, всякой се е изгубил надежда вече. Пол години като минаха. Липсата на стопанин е една от причините за лошото състояние на водоемите. Такъв е бил проблемът и с язовир Иваново, потопил село Бисер. Днес язовирите без ясен собственик са над 170. Въпреки това всички те подлежат на контрол. Там, където има нарушения, метрологичната агенция прави предписания. Така стената на язовир Бели Искър трябва да бъде спешно ремонтирана. Състоянието на язовир Бели Искър е неисправно, частично работоспособно. Язовирът за сега не е опасен, потвърждава го Иван, който преди години е работил по неговата поддръжка. Да. То, че във всеки стена си има течове, има, ама тя е много добре стената. Половината от язовирите в страната са с различни нарушения. Наложените актове от метрологичната агенция обаче са малко. Предписанията за отстраняване на неисправности на язовирните стени изискат един продължителен период. За да направи ремонт на съоръжение, понякога се налага и да се изготви и проект за този ремонт. А това може да се проточи до една година. Едва след това инспекторите проверяват отново и вече налагат санкции. Над 2000 сгради ще бъдат напълно санирани по Националната програма за енергийна ефективност на многофамилните жилища. Служебният министър потвърди информацията пред кметове, членове на Сдружението на общините у нас. Кметовете от своя страна поискаха от министъра повече яснота по отношение на програмата за саниране, като алармираха, че има неразплатени суми по редовно сключени договори, което именно създава напрежение. Детектор на лъжата разведе двойка с три деца. Останалата сама майка обвинява в некомпетентност специалиста, провел теста. Трябва ли полиграфа да се ползва и при семейни проблеми? Разказва Десислава Георгиева и Цеца Алексова. Майката на три деца, ще наречем условно Ани, попада при специалист по детектор на лъжата, препоръчан от мъжа й. Целта да докаже лоялността към съпруга си. В град Ямбол аз с недоверие подходих към него, защото всеки може да си напечата една диплома. Въпреки това приема да отговори на въпросите на полиграфиста Камен Андонов. Вместо заздравяване на връзката, разпитът с полиграф води до развод. Исках да спася семейството, защото ми задаваха доста неприлични въпроси. През един час и половина излезе лъжа, при което живота ми се обърна на 180 градуса, мъжа ми ме напусна и останах сама. Експерти в областта смятат, че полиграфът трябва да се използва внимателно в семейни взаимоотношения. Когато става въпрос за възстановяване на доверие между интимни партньори, полиграфът
не е средството за това нещо като цяло. След теста, жената се чувства излъгана. Той ми се представи като психотерапевт, каза, не ми ги показа, че има дипломи, че е учил в Съединените щати, че е много силен. Не съм ги накачулял така сертификация за гърба ми, но може да ми проверите дипломата в министерство. Андонов твърди, че резултатът от направеното от него изследване е с 97% достоверност. От това, което е дал като заключение, то не отговаря на истината като цяло. Първо, че е грешно. Второ, че нещата, които са описани, са абсолютно некоректно описани и неправилно. И това подлага на съмнение цялата процедура. Второ полиграфско изследване, платено от Анино вече във Варна, заключава. Тя не е излъгала. Затова тя завежда дело срещу провелия теста с детектор специалист. Трябва да има възмездие. Сега готов ли сте да поемете и да понесете съдебна отговорност за този резултат? Що му трябва? Работата с полиграф у нас не е ясно регламентирана. Няма изяснени стандарти, притесняват се експертите. А доколкото детекторите на лъжата масово навлизат вече и в личния живот на хората, се налага да се вземат мерки. Ако бяха взети, тази дейност щеше да бъде регламентирана така, както и лекарската, да речем, за да е ясно всъщност по какъв начин и кой има право да я упражнява. За новините на Нова, Цеца Алексова. От света. Доналд Тръмп иска да увеличи ядрения арсенал на Съединените щати, а причината – страната му изоставала в тази сфера. Какво казва? Би било чудесно, ако нито една страна няма ядрени оръжия, но ние никога няма да изостанем, заявява Тръмп в интервю за агенция Reuters. Нека бъдем ясни. Президентът заяви много ясно, че Съединените щати няма да отстъпят върховенството си в тази област на никого. Това беше заявено много ясно. Ако други страни имат ядрени възможности, Съединените щати ще имат превъзходството. Радикално и нестандартно предложение за президентските избори във Франция. Инициативен комитет поиска за държавен глава да се кандидатира Барак Обама. На няколко места по улиците на френската столица са залепени предизборни плакати на бивши американски президент, а онлайн петиция се опитва да събере 1 милион подписа до 15 март за кандидатурата на Обама. Инициаторите смятат, че той има най-добрата възможна биография за Елисейския дворец. Проучванията във Франция сочат за победител на първия тур на президентските избори крайно дясната – Марин Лю Пен. Завареният брат на севернокорейския лидер Ким Чен Ун е бил убит с силно отровно вещество. Това са заключенията в предварителен доклад на малайзийската полиция. Ким Чен Нам почина миналата седмица, след като беше заговорен за кратко от две жени на летището в Куала-Лумпур. Нервно паралитичното вещество VX е химическо оръжие, определено от ООН като оръжие за масово унищожение. Според експерти, то е в пъти по-силно от зарина. И сега продължаваме с Холивуд. Холивуд се подготвя за най-голямата си нощ. Наградите Оскар. Булевардът пред Долби Тиатър е затворен, а пред залата вече е заслани и червения килим. Сред номинираните е най-важното да кажем има и българин, аниматорът Теодор Ушев. За шеста поредна година на червения килим е и нашият кореспондент Ясен Дараков. Здравей, Ясене! Какво се случва там при теб? Здравей, Ани! Здравей, Ани, добре дошла на червения килим на 89-те награди Оскар, който прилича на строителна площадка. Виждаш тези работници, които продължават да изпипват всеки детайл. Златно и черно е темата на червения килим тази година. Вече журналистите започват да вземат своите места на тези толкова желани стендъп позиции. Само една трета от тези, които кандидатстват за акредитации, всъщност ги получават. В Холивуд обаче напрежението и емоцията вече се усеща навсякъде, но не само заради конкуренцията между звездите, а и заради това, което очакваме да бъде едно шоу и червен килим, изпълнен с политически послания и противоречия. Най-бляскавият червен килим на планетата. Тази година за първи път с златни и черни ивици. Общо 275 метра килим покриват Холивуд булевард. В неделя по него ще минат над 3000 известни гости. Сред тях номинираните и връчващите награди. За няколко минути с най-големите звезди ще се борят 110 медии от цял свят. Фаворит с 14 номинации – мюзикълът с Райан Гослинг и Ема Стоун – La La Land. A rush, a glance, a dance.
Повечето от големите любови в историята не завършват с хепи енд. Ако разказваш история за любовта, любовта трябва да е по-велика от героите. Трябва да е този трети герой със собствен живот и не може да зависи от практични неща, като това дали героите са по същото време на същото място на края. Сред другите фаворити са скрити числа за чернокожите жени в НАСА, лунна светлина и фантастичната драма Първи контакт. И двата филма с по 8 номинации. Но независимо кой ще грабне статуетките, всички ще празнуват заедно на бала на губернатора на Филмовата академия. За 23-та поредна година за тяхното меню ще се погрижи шеф-готвачът Вовган Пук. Звездите ще опитат повече от 50 ястия, като пилешки пай с черен трюфел и многолистно тесто, печени макарони с сирене и пушена сьомга, поднесена върху бисквитка с формата на статуетката Оскар. И още много екзотични предложения за всеки вкус. Изглежда наистина вкусно, а само след няколко минути имаме среща с Тео Ушев, който прекара последните дни тук в Холивуд, за да убеждава членовете на академията да гласуват за него и за Сляпата Вайша. Ще видим и чуем какви са неговите емоции в ексклюзивно интервю, което вие ще можете да гледате утре в Събуди се. Заслужи наистина наградата си. Благодарим ти, Ясен Дараков, специално от САЩ. Наградите Оскар. По-оспорвани от всякога. За първи път българин сред най-добрите на червения килим. Ясен Дараков и новините на Нова на живо от най-бляскавата церемония в Холивуд. Какво се случва, когато съберете свирепи, сибирски тигри с модерна технология? Случва се преследване, неочаквано нападение и победа. На разпространени кадри от дрон в резерват за редките хищници в Китай се вижда как тигрите се разхождат спокойно, докато не забелязват летателния апарат и започват да го гонят. Играта на котка и мишка продължава, докато 3-годишен тигър не успява да стигне дрона и с удар на лапата да го свали. Животните чупят дрона, но той започва да пуши, което ги плаши. Служителите на парка са пристигнали, за да приберат останките от модерна техника. Причината за пускането на дрона била да тренират сибирските тигри в преследване. Продължаваме да си говорим за животни. Говорещият с кучета си Изър Милан, ексклюзивно пред Нова. Месец преди първото си шоу у нас, световно известният дресьор разкри как е започнал да общува с животните и какви са капризите на домашните любимци на звездите. Ивомира Пехливанова говори с него. Само на 13 години си Изър Милан вече мечтая да е най-великият дресьор на кучета в света. Израснах във фермата на дядо ми. За него беше много важно да ме научи да уважавам природата и животните, да им се доверявам. Любовта си към животните Милан превръща в професия. Днес той има собствено предаване, в което се среща с най-агресивните кучета в Америка, за да ги опитоми. Автор е на книги на ръчници за щастливи кучета и обикаля света с шоу-програмите си. През март ще го видим за първи път у нас на живо в Арена Армеец. Би го попитал откъде има това търпение преди всичко да се занимава с тези животни. Любомир се грижи за Охра от една година. Надява се да е сред 20-те избрани лично от Милан собственици, които ще се качат на сцената, за да получат ценен съвет как да се справят със своето куче. Коя е най-честата грешка, която собствениците на кучета допускат? Най-голямата грешка е кучето да се третира като човек. Кучето е щастливо само по себе си като куче. Също както конят е щастлив да бъде кон, а слонът да бъде слон. Кучетата не разбират значението на парите. Те разбират важността само на това да разполагаш с храна и вода. Затова считам кучетата не за ученици, а по-скоро за учители по живота. Сред клиентите на Сизър Милан са десетки звезди, притежаващи домашни любимци, сред които Чарлиз Терон, Вин Дизел, Опра Уинфри, Уил Смит и Хю Хефнер. Работата с тях не е по-различна от тази с другите собственици, казва Милан. Кучетата не осъзнават, че собствениците им са знаменитости и се случва да проявяват характер, да правят бели. Известните пък обожават факта, че кучетата ги правят по-човечни, по-хуманни и приземяват ги, защото иначе звездите се вземат твърде на сериозно. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова.
дипломатически скандал заради най-лошия скиор. Франция и Венецуела се скараха заради ски бегача Адриан Солано. Венецуелецът е провеждал само сухи тренировки с ски върху колело, защото във Венецуела сняг няма. И затова записът на представянето му на световното първенство в Финландия се превърна в интернет сензация. А Венецуела обвини Париж за провала, тъй като френските гранични власти не допуснали Солано на път за Швеция, където трябвало да тренира на сняг. Още повече, че пътувал с едва 28 евро джобни пари и без банкови карти. Така се оказало, че Солано стъпва на сняг за първи път на състезанието. Накрая да не забравяме, че е петък вечер, идват събота и неделя. Да попитаме Деси Банова, какво ще е времето през почивните дни? Здравейте! За съжаление, точно след няколкото приятни пролетни дни предстои промяна на времето и то точно за почивните дни. Утре от северозапад през страната ще премине студен атмосферен фронт. С умерен до силен север-северозападен вятър ще прониква студен въздух. Ще има превалявания от дъжд по-значителни в югоизточните райони. С понижението на температурите вечерта на места, вижте, дъждът ще се примеси дори с сняг. Още през нощта срещу неделя от север валежи ще започнат да спират и през първата половина от следващата седмица отново бързо ще се затопли, ще има и слънчеви часове, така че всичко ще е за кратко. Деси Банова, благодарим ти. А Йоана Гочева представя спортните новини от нас. Лека вечер. Хубава събота и неделя. Какво още ще се случи? Късните новини са в 23.30 с Надежда Озонова.